Здравейте, аз съм ProBG и днес ще представя моят канал, в който мисля да играем, да показвам игри. Доста от тях и ще правя поредици. Днес избрал съм си там 4 игри и ще питам мои приятели, кой да ми е първия клип, от коя от тези 4 игри. Четирите игри, те сигурно ги знаете, нарочно избрах тях. Need for Speed World, S4 Leech, CS и Minecraft. И сега ще питам половината от моите приятели, които са на линия де, с коя игра да започнем. Така, първия човек, който ще избера е той. Здрасти, искам да те питам, коя игра избираш от тези 4, които ще кажа? Need for Speed World, Minecraft, CS или S4 Leech? Само една. Трябва ми бърз отговор. Добре, след малко ще извъна. Той каза Minecraft, една точка за Minecraft. Тук съм ги записал. Така. Следващия. Той не е. Васко. Васко, искам да те питам един въпрос. Избери между 4 игри. Избери между 4 игри. Minecraft, CS, S4 Leech и Need for Speed World. Само една. Не, само една. Добре. Сега след малко ще извъна. Вече Minecraft 2 точки. Казват Minecraft и CS и аз им казвам да предпочитате само едната и те казват Minecraft. Така. Кой е следващия? Ето. Чуваш ли ме? Добре, избери от тези 4 игри, които ще кажа. S4 Leech, Minecraft, CS и Need for Speed World. Една само избери. Коя е най-яка според тебе? Чак, че не ти чух отговора. Окей. Сега ще се върна. Защото правя клип и на коя първа игра ще снимам. От тези 4. Той избра Need for Speed, една точка за Need for Speed. Така. Ангеле, коя игра избираш? Minecraft, NFS, CS, Need for Speed World имах пред под NFS, CS или S4 Leech? Значи... Павел? Павел? От тези 4 игри, които казах, коя избираш? Избери между Minecraft, CS, Need for Speed World и S4 Leech. Кажи една.
Айде бързо, човек. По-бързо. Избери между тези игри, които казах. Добре. 3 точки за Майнкрафт. Една е for Leech. Една на FS. 0 CS. Странно, аз мисля, че повечето хора ще изберат CS. Така. Живко? Чакай малко. Избери между NFS, CS, Minecraft и S4 Leech. Коя игра избираш? Само една кажи, бе, човек. Избери. Моля те. Значи ти затваря. Защото не избра никой. Той не избра никоя. Затворихме му. Добре, мисля това да са резултатите, защото другите повечето тук са ми от Facebook. Както виждате. Значи, резултат едно за S4 Leech и едно за NFS World. Значи снимаме на Minecraft. Това е решено. Поредиците ще са около 5 клипа, някой survival в някой сервер. Първият ден няма да пускам. Също с канала ще го започнем с Minecraft, после ще пуснем на FS World и после на S4 Leech. И на CS. Това го затваряме. И това беше края на клипа. Следващия клип ще започваме поредицата на Minecraft. И дано да ви е харесало избирането. Не знам, на някои хора може да не им е харесало. Защото ще чакат повече време за ако някой игра им е харесала. И понякога може да пускам хакове за игри. Това е от мен. Дано да ви е харесал клипа, дано да се абонирате. И чао!